И здравейте на всички тук! Това, сега ще ви изпълна едно от предизвикателството, което беше да изям 4 такива чипсчета васаби. Ето го. Чипса васабито. Обаче съм си приготвил вода за всеки случай. Ето, вода. Сега мързеше да ходя до магазина да си купувам, така че не ми става лети. Имах тук под ръка. Няма крема извинете. Ето, сега ще ги броя пред камерата. 1, 2, 3 и 4. Ще ги ям по 2, защото е това супер. Така. Видите ли са? Подготвя водата. Също! Да съдих ти за ушите. Това е хиперлуто. Да, това беше за това предизвикателство. Надявам се да ви е харесало. Дайте лайк и коментирайте. Надявам се да ви е харесало. И чао. Чао, кажи. Чао!